брутално искрено ревю за всички продукти от Touch My Hair. Останете с мен, за да ви покажа какво мисля за абсолютно всеки един от продуктите. На първо място скраб шампуанът. Той ексфолира скалпа, като премахва натрупаният излишен себум и стилизанти, които сме слагали по косата ни. Съответно, след измиване косата просто се усеща 100 пъти по-мека, 100 пъти по-лека и много добре почистена. Следващото нещо е ламиниращия шампуан. Той нежно почиства скалпа, прави косата по-мека и подготвя косата за първата стъпка от ламиниране. Третото нещо е ламиниращата маска. Това е продуктът, който дава усещането за истински подхранена на коса. Тя дълбоко хидратира, като прави космът по-мек, по-плътен и по-здрав по дължините. И моят истински голям фаворит, а именно ламиниращият крем. Свежата му текстура, той заглажда косъмчетата, прави косата по-мека и придава един прекрасен завършен вид на цялата визия на косата. Именно за това разбирам защо хората избират точно тези продукти. Това е цяла рутина за по-гладка, за по-мека и по-здрава коса у дома.